Искам и на тебе да ти благодаря за изкараните няколко дена, да си жив и здрав. Да казвам ли, кой ще казва това тук нататък? Ще да поздравявам и днеска, не знам за какво сега, някой иска да каже нещо. Ще кажа, че те поздравявам и за 20 плюс 20. Толкова, до тук спираме. Три пъти по 20. Да си жив и здрав, майсторе. И още 18 пъти по 20 дни да те поздравяваме. Когато искаш и където искаш. Честит рожден ден, да си жив и здрав. Днеска, много любов. И Туюнуи. Естествено е за бате Янаки. И се казва така. Дъртото си е дърто. Както и да го броиш. Дъртото знае как да го каже, че да хване дикиш. Дъртото знае 200, помни обаче и 2. Дъртото може седнал да го мести, ама какво значи млад поет? Чиста кардиограма, недеформиран нос, хъст за петима, глътка за двама. Ей, за това става въпрос. Дъртото казва много, даже когато е пас. Дъртото органично не пасва за 18-ти храст. И ако срещнеш дърто в или вън от ръж, 200% нещо ще се случи, нещо, дето става веднъж. Ей, дърто, лампа в тунела си ти. Ей, дърто, бъдеще наше, гордост наша, наши въплатени мечти. Бате Янаки! Браво! За да каже на бате Янаки.
благословенно е мирно е житие, здраве же е спасение, сего е посвещение. Падай, Господи, Твоего раба Янаки, Твои рабини от квартет Ева, велико всичките пещи, нашия благ митрополит Антони и съхрани. Благодаря. Ремати и Митю.